при мен е старши треньора на Етър, Георги Василев. Господин Василев, неприятен развой за вашия отбор, равенство. Доволен ли сте от това, което видяхте? Много нерви имаше по време на матча. Ами не съм и очаквал. Друго, отборите срещу нас играят доста така сериозно, доста самоотвержено. Не можахме да първо до поредно просто го проиграхме с тая прекалено спокойна и с голямо самочувствие игра. А след това второто поведение вече на базата на този резултат, който те получиха, единствената им цел беше колко се може по-далеч топката от вратата. Стигна ни силите само да изравниме. Кой знае колко голови положения сме имали. Но е факт, че в тая група, за да можеш да спечелиш мача, не трябва да губиш ценно време за оглеждане, за ослушване, за прекалено самочувствие. Това всъщност ни изигра лоша шега. Единствен първи и последен удар в очертанията и гол. Подценихте ли отбора на Левски? Имаше ли така отпускане от вашето? Значи, ако сме го подценили, не съм си свършил добре аз работата. Въпреки, че се убеждавахме, че той отбор, той играе преди всичко за себе си, разбира се. Тук няма вече опасност от изпадане. Те двата отбора, които изпадат, се знаят. А отборите играят просто за интереси. С кой защитава интерес на един наш противник, кой на друг. Така че и в тая днешна среща си пролича, че тая самоотвърженост и тая готовност беше повече плод на това така инжектирана от други отбори. Доколко шансовете на вашия тим вече намаляват за борба на върха с останалите конкуренти? Ами, да ви кажа, аз борбата за първо място още с идването им казах, че е безнадежна. Спартак Плевен трябва да са много глупави, така да се каже, на футболен език. Пет точки и при тая малка програма от малко мачове да изпусне това предимство, още повече и програмата им е лесна. При нас целта е, ако можем да стигнем до втората позиция, а и същевременно правим и отбор с опитни хора, които влезаха в състава, днешния състав, например, който беше, имаше само 2-3 от миналогодишния състав. Така че тук е въпрос и на обиграване. Вие ще останете ли в отбора и след края на сезона и да поговорим малко за съдийството? На няколко пъти имаше реакции от ваша страна и на вашия щаб? По отношение, съдията при мен не е имал реакция, аз съм доволен. Съдията свири отлично матч. На това ниво смятам, че се справи човека отлично с задачата си. Така че аз не го коментирам, това е втория ви въпрос. А първият въпрос аз имам уточнение с ръководството на Етър да до този момент, до който мога да помагам. Като виждам, че сега е вече въпрос на близка или далечна перспектива, какви цели мога да си поставим. Виждаме футболисти във вашия състав с голям опит в А-група. Предвиждате ли да бъдат привлечени и други такива познати имена? С този състав ние ще завършим естествено сезона. Доколко ще правим някаква Етър ще прави някаква допълнителна по-нататъчна селекция, ще зависи от целта през новото първенство. Няма как да не ви попитам като един от най-големите треньори в България за снощния матч срещу Италия. Трябва ли да бъдем доволни от това равенство 2-2? Ами като матч да. Като матч и като резултат да, но естествено, че тая точка не ни стига за това, което така жадуваме и желаеме по най-малкото до бараж да стигнем. Имаме ли шансове според вас? Едно клише използвам. Надеждата умира последно. Като треньор имаше обвинение към Ивайло Петев, че използва дадени футболисти, които играят по-малко в футболници отбори. Визирам и Николай Михайлов и Валери Божинов. Вие как бихте постъпил в такъв момент? Това е отговорност и решение на треньора, така че сега и да го обсъждаме, все едно да правим нещо, което не е много коректно. Ивайло Петев ли е точният човек за националния отбор? Ивайло Петев е избран за точния човек. Неговата роля и отговорност е да се справи с тая задача. Два от бившите ви тимове, Левски и ЦСКА, са в много лошо положение в момента. Според вас ще излязат ли те от тази криза, в която се намират и защо се стигна до нея? Ами трябва да излизат. Това е проблем, който съществува вече от години при двата клуба. Има други отбори, които ги надминаха и по организация, и по възможности. Така че ако искат да бъдат отново така
отборите, с които и за тексто, и разбира се, и голямата маса от привърженици, че трябва да променят много от своята политика. Вие бихте ли се върнал, ако ви предложат отново работа в елита и някакъв тази... Заангажиран сетър и това ми е... Не бих коментирал никакви други предложения. Благодаря ви, успех и пожелавам през сезона. Чухте, уважаеми зрители, Георги Василев, старши треньора на Етър Велико Търново, след равенството 1-1 с Левски от град Левски.